Връчваме и ежегодната награда на името на видния български учен-антрополог професор Александър Пол, която бе учредена преди 13 години по предложение на Исторически музей Искра с решение на Общинският съвет. Наградата се е присъждала за проучване и популяризиране на тракийското наследство на Казанлъшката долина, а от 2016 година тя се дава за принос в проучването и изследването на тракийската култура не само в нашия регион. За първи път тя бе присъдена през 2006 година на покойния вече доцент доктор Георги Китов. Година по-късно носител на статуетката с лика на легендарния Орфей стана доцент доктор Мария Чичикова. Награда получи и професор Людмил Гетов, чиято научна дейност е започнала в Казанлък. За цялостен принос в проучването, публикуването и популяризирането на тракийската култура в България награда са получавали и професор доктор Николай Овчаров, професор Иван Маразов, археологът Диана Димитрова, доцент доктор Георги Нехризов, доцент доктор Камен Димитров, а посмъртно бе връчена наградата и на Гергана Табакова-Цанова, дългогодишен уредник и директор на Исторически музей Искра, доцент доктор Георги Мавров и професор Тод Постоянов. Уважаеми дами и господа, удоволствието и честта да открие 13-те празници в долината на тракийските царе и да връчи тази годишната награда на името на професор Александър Пол има кметът на община Казанлък госпожа Галина Стоянова. Ваше високо преосвещенство, митрополит Киприан, позволете ми от гражданите и гостите на нашия прекрасен град да ви поздравим с имения ден днес, да ви пожелаем много здраве и се радваме, че споделите празника си с нас тази вечер. Уважаема госпожо областен управител, уважаема госпожо народен представител, уважаеми господа, председатели на общинските съвети в Казанлък и Стара Загора, господа и госпожи, представители на държавните институции, скъпи казанлъчени, уважаеми гости, дошли тук, на това прекрасно място, наречено от нашите предци парк Тюбе, което тази вечер ще ви достави удоволствието да видите поредните събития от 13-те празници на тракийската култура в Казанлък. Те в действителност започнаха от миналата вечер, на която се насладихме с началото на джаз фестивала, четвъртото издание в Казанлък, което събра изключително прекрасна и много приятна публика с първото си изпълнение и първите участници. Продължава с научната конференция днес, с изложбите и всички събития, които предстоят в следващия ден. Но тази вечер е и вечерта, в която искам да благодаря на организаторите и спомоществователите на 13-те празници. Специални благодарности за директора на Исторически музей Искра, доктор Момчил Маринов и неговия екип. Специални благодарности към директора на театър Любомир Кабакчиев Казанлък, господин Димитър Кабаков. Разбира се, поздравявам и колегите от отдел култура, които не се виждат, но са част от цялата еуфория на празниците. Уважаеми дами и господа, тази вечер искам да благодаря от мое име и от ваше име на един човек, който има изключителна заслуга не само за празниците, но и за това да познаваме тракийската култура тук в долината, далече зад пределите на България, на Балканския полуостров и в света. Това е професор Валерия Фол, която искам да поканя тук до мен.
Днес в нашия емблематичен вестник Искра прочетох интервюто на професор Пол. Тя казва, че има една мечта – да създаде заедно с община Казанлък фестивал, посветен на музиката за траките. Защо това да не е следващия проект за 14-те празници, професор Пол? Може би това ще е следващия проект, който ще направим заедно. Аз се надявам, а вярвам, че ще успеем да го направим. Защо за траките? Защото ако траките присъстват в световната култура през вековете, хилядолетията бих казала, то е заради музиката и заради Орфей. Първата опера е за Орфей. И ние с госпожа кмета вече втора година говорим, говорили сме с много български музиканти и певци, да представим написаната музика за траките през вековете. Искам да ви кажа, че тази идея е посрещната с аплодисменти от български музиканти, а и да стимулираме композитори да напишат такава музика и всичко това да се случи къде? Ами в долината на тракийските царе. Защо? Защото обредите на траките и вярата им в интелектуалното безсмъртие е изповядвана основно с музика. А ние виждаме тук свещените градежи на траките, където това се е случвало. И че това наследство е толкова живо, се вижда и отидете на тракийската култура. Тази интелектуална енергия безсмъртна, те са я предали на хората от Казанлък и виждаме, че тя е жива. Така че да се надяваме до година да открием фестивала музика за траки. Благодаря на професор Пол. Но аз поканих професора тук, до мен, не заради нейната мечта, която много желая да изпълним заедно и със сигурност ще го направим, а защото нейният труд, нейната научна работа, посвещението е на тракийската култура я доведе тази година в Казанлък заслужено да получи най-високата награда, която община Казанлък учреди на името на професор Александър Пол. Носител тази година на наградата е професор Валерия Пол. Благодаря за високата чест. Това за мен е не само е чест, но и огромно задължение. И аз се надявам да оправдая доверието на община Казанлък и да реализираме нашите мечти. Бъдете щастливи!